Здравейте, Vbox 7, аз съм Роналдо 77. И в момента играем някъде, където още не знам къде. Честно, за малко. Добре, някъде... Добре, къде съм? Е въпроса. Трябва да знам това. О, да, супер! Тук ще почне този епизод. Кюстъм левел. Не е на водата. Се тая. Патас. Е, порко. Джампър съм, Не успявай. Чили, бе. Куче. Ще огромно. Добре, сега... Явно малък. Някаква броня. Патрончета. What the fuck, те са ужасни. Споли. Искам да... Shit, пака. Не, просто без тази помпа някъде не мога. Така няма ли спринде? Значи десния бутон се метат бомби. Добре, вече съм готов. Да. Шест бомбички. Здрасти, бе, братаци. Ей, сега тук. Не, че. О, месажо е, човек. Мерси, бе. Гачи, мафака! Това се отърва. Bitch, suck my dick, bitch. What the fuck идват? Мацеле. What the hell? Брат, то така е много трудно е. Аз не мога да ги цепна. Този къде го убием. Ме тръша. Добре. Сега. Ко ще направим, не? Че настърнах. Омага, аз той го играх. Нищо. Човек не ме цели, бе. Знам си куче, бе. Моето ме цели, бе. Цели, бе. Тоест трябва да го цепна хеда 30 пъти, за да умре. Стига. Не мога цели, бе. Браво, грозна. Окей. Сега. Тук трябва да спасим ти бедно си. Те супер бедняшко. Бедно.
Аре, пуснете му да мина, пуснете му да мина. Yes, bitch. Сега не знам къде ще продължа. Yes! Всичките им патрони са заредени на макс. Аре, идвайте ми, 3 to 1 fight. Като един мой приятел вика 3, 2, 1, Merry Christmas! Заребен по Beyblade. Хора, който е заребен по Beyblade, ви казвам здрасти. Човек, как може ти заребен по тази игра, които заребеха? Как може ти заребен, въртиш някой тумбълчица и са кефици. Jumperson. Kim Jumperson. Kim Jumperson. Къдеш ми бе? Откъде цепите сега? Откъде му цепите сега? Как? Голям шаплекач. Пакам. О, bullshit. Къде сте сега, бе? Аре, що клякате да седите, бе? Сега каза. Съвършен. Ага. Какво правиш тук, е мръснишко, копеле? Сега те я видя. Ала. Голям функция с маня, бе. О, bullshit. Защо бия с най-смотаното оръжие? Някакво гадно удра, бе. Ладно, бе. Видяхте, бе. О, човек, излезе бако, бахтера. Майко, в едно заби с папагалче. Оя. Джесила, бе. Здрасти, как си днес? Абе, кой фъра ти с папагалчета и бащата пака? Чили, бе? Гати тапака. Си разбери собствените сте. Три знаци. Ха-ха-ха. Яко. О, майко, сега ще дойде оня големия. Той в предния епизод види. Малкам. Къде сте, татавя? Почвам. С не е толкова. Аз ми пуснах 30 000 бомби. О, bullshit, motherfucker! Ще кимдре тебе! Така съм много добре скрит. Че кой ще ти кажа? Че няма да цепиш моите хора, чули, бе? Точно. Пак сере. Човек. Motherfucker.
Великан. Ей! Пять красавица. О, да. Ариса и това ще свърша. И ще свърши епизода, който е фъкън. Ариса, иска се игнора, бе. Значи ме чумава. Бе, да му види, да ти сяда. Да ти лага! Брат! Човек. Чай. И здравейте отново. Шницели! Отново ми лагва. Някакъв проблем става. Човек, това е хипергадно, е! What the fuck? Какъв си ти, е? Майко. Като стръмто е! Майко. Ти мреш! Чуеш ли ма? Мреш! Манги. Човек. Попагалче. Взе. Шет. Сега не мога да го цепна нагоре. Бе! Умря ли, бе? Куче. Мен! Майко! Езве. Шет. Два са. Ей, сега ги каза. Честно ли, че почва магията? Честно ли? И да ви кажа нещо интересно. Може да не е интересно. Първо, това. Как се прави и не съм сигурен какво да направим. Може би ще бъде края на тази яка поредица за мен. Защото на кепетрите то системите. И да, як съм. И да, искам да продължам да познавам идеи. И не мога да си измисля. Шет. Те е много гадно, бе, близко се чубанят тиклата. Bullshit. Този големия. Гей е голям. Аз съм на другото. Аз съм хитър. Аз съм мощен. Bullshit. Чек, то степи на кръв. Майко. Пак ти трудния левел, бе. Но цели, бе. Грозната чеква. Ба. Чили изкажи. Вземи, бе.
Ти си най-кривата всички кефтетата. Великане, отде идваше? Гад. Аз съм много багалчета, гачаката. Сега ще ги използвам. Да умрече. Гачаките. Майко на три. Аз си катирам. Честно трябва да почвам много, бе. Гати булшита. Всяко има цел. И да кажа, че вместо как се прави, може да заменя с някаква друга поредица на Майнкрафт. Но имам 3. Което е... Не знам дали е добре. Не знам дали е зле, но аз много искам на Майнкрафт, затова постоянно слим на джунгъл, на как се прави, нямам идеи, така че мога да почна на Skyblock. Аз много си кефим Skyblock, да ви кажа аз. Така че да, след днес го видявам официално. Само че те са много трудни за жалост. Ай сега кой ще ми дойдат всички? Съм хитър. Бушет. Трябва да цепим големите. Хета. Куче, виждам та. Чили, боже. Майко, човек, те са красавци. А, не, и то с големия как дойде. Бушет. О, ето. Motherfucker. Bullshit. Motherfucker. Мире. What the fuck? Мире. Майкото сколко. Extra life. Mama dance. Smile. Сега като мина тази глупост, ще свършвам епизода. Ядосах ти. Етос на тос. Ай. Всяко ли ще стане? Oh shit. Motherfucker. Това после или ко? Ще си фокус. Добре. Това ми се струва, че е нещо като бос. Така че някой яко ми изглежда. Мерси, бе, Симбас! И да, това ще бъде всичко от мен за този епизод. На Сириус Сам, дами и господа, и чао!